Знаехте ли, че Урсула фон дер Лайен е имала изказвания, в които критикува Възраждане, определяйки ги, че са били заплаха за европейските ценности и единство? Ето това е доказателство, че Възраждане е единствената българска политическа партия, която защитава български национален интерес. И определяйки ги, че Възраждане са били заплаха, т.е. Възраждане е заплаха за корупционерите. Ето ви един кратък видеоклип. Whether it is the AfD or the Rassemblement National, the Confederacja of Възраждане. В своята реч тя изрично назовава българската партия Възраждане, поставяйки я в една група с други крайнодесни партии, например като германската Алтернатива за Германия и Френския национален сбор. Фон дер Лайен определи ги, че са антиевропейски политически партии, т.е. те са антикорупционни политически партии. Това е евроатлантизма и мога да дам пример за евроатлантическата политика, като например санкционирането срещу Русия. Както виждаме цената на дизела, че всеки изминат ден се покачва, това не е просто заради Ормузския проток, също се дължи на санкционирането срещу Русия, защото по този начин те ни лишават от всички евтини енергийни ресурси от Русия. И тук е необходим прагматичен подход. По-евтини енергийни ресурси, по-ниски цени. Това е. Евроатлантиците не могат да се примирят с този факт, че Русия е твърде силна. Тук не говоря, защото е просто най-голяма по площ. Също така има много силно геополитическо влияние. Русия работи с трилиони. Повтарям, трилиони. Тя се е самодостатъчна. Но Възраждане винаги е била права. Възраждане бяха наречени радикали, защото искат независима, свободна, силна, конкурентоспособна, уважавана и авторитетна България. Бяха прави за еврото, което ще вдигне цените, така както беше права за дефицита и инфлацията. Че не отговаряме на еврозоната така както са прави, че до седмици ЕЦБ ще вдигне лихвите по кредита. Няма нещо, което да не са предупредили и да не е станало. Това е истината за Възраждане. Благодаря много.